Той нали така се казва във фейса, люлински келеш. Аз затова така му викам. Така ли се казва? Да. Миро Мирослав Тодорозов. Да, обаче погледни му професията. Линковете. Не, линковете му гледай на ага. Видеоклиповете. Ага. Люлински келеш. Ага. Виж как си го качвал с да. Еко, без газ. Няма нужда. Защото той иска покажа, че се окачи леко. То майсторството е окачиш леко, където другите бият.